Уважаеми жители на община Панагюрище, за 3 месеца, през които бях кмет на общината, успяхме да осигурим 30 милиона лева и 17 проекта, важни за инфраструктурата на общината. Осигурихме 3 пъти повече пари за селата, без да ощетяваме града. Осигурихме над 2 пъти повече пари за спорт и 60% повече за култура. Но най-много се гордеем, че променихме отношението на управлението на общината към хората. Отворихме вратите на общината, за да идвате вие с вашите проблеми, но и с вашите предложения и идеи как да изградим заедно нашето по-добро бъдеще в общия ни дом, община Панагюрище. Ако желаете да продължим да работим заедно, можете да ме подкрепите тази неделя, 23 юни, с бюлетина номер 65. Купуването